Майстори и майсторанки, днес ще се опитаме да съживим коледни светещи топки и по-точно захранването им. Батериите са изтекли и контактите са ръждасали уникално. Ще ви представим битка вездесъщият ръждояд. Накисваме ръждата в препарата. Вижда се светкавичното действие на ръждояд. Бая ръждичка е изчезнала, но има какво още да желаем. Механично отстраняваме ръжда с отверката. Вече няма и следа от ръждата. Изплакваме обилно с вода. То стана като ново. За по-добър контакт пръскаме с аналога на WD-40 на Würth Multi. После подсушаваме доколкото можем. Поставяме алкални батерии Normfest. Пробваме и чудо! Светва! Пожелаваме на всички весела Коледа и да сте живи и здрави!